Манастирът тесен за моята душа е. Кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори, това расо черно, що нося отгоре, не ме помирява с тия небеса. И когато в храма дигна си гласа, химн да пея Богу, да получа раят, мисля, че той слуша тия, що ридаят в тоя дол плачевни, живот нестърпим, и моята молитва се губи кът дим, и Господ сърдит си затуля ухото на светата песен и херовикото. Мисля, че вратата на небесни рай, накъде изглеждат, никой ги не знае, че не таски ли извожда нататък, че из света шумен пътят е пократък, че сълзите чисти, че вдовишки плач, че потът почтени на прости орач, че благата дума, че правото дело, че светата правда изказана смело, че ръката братска, без гордост, без вик, подадена скришно на някой клетник, са много по-мили на Господа вишни от всичките химни и тропари лишни. Мисля, че човекът тук, на тоя свят, има един ближен, има един брат, от кои се с клетва монахът отказа, че цел по-висока Бог ни тук показа, че не с това расо и не с таз брада мога да отмахна някоя беда от оня, що страда. Мисля, че канонът мъчно ще направи да замлъкне стонът, че ближни ми има нужда не в молитва, а в съвет и помощ, когато залитва. Мисля аз и още, че овчарят същ с овцете живее, на пек и на дъжд, и че моите братя търпят иго страшно, а аз нямам нищо, и че туй е гряшно, и че ще е харно да оставя веч таз ограда тиха от света далеч, и да кажа тайно 2-3 думи нови на онез, що влачат тежките окови. Рече и излезе. 9 годин той скита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, и сърце порасло и за кръст готово, и носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, кат за една ближна обща веселба, часът на която беше неизвестен, изпитваше кой е сърцат, сиреч честен, участник да стане в подвига свят. Всяк един слушател беше му и брат, в бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. Той беше скиталец и кат дете прост, и като отшелник живееше в пост. Горите, полята познати му бяха, всичките пътеки кракът му видяха. Пустинята знаеше неговия глас, хижата го знаеше, и на всеки час вратата й за него отворена беше. Той се не боеше, под небето спеше, ходеше замислен, сам си, без другар. Тая заран млад е, до вечера стар, одеве търговец, сега просяк дрипав, кога беше нужно хром и сляп и клипав. Днес в селото глухо, утре в някой град, говореше тайно за ближни преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гробът, и че време вече да възстане робът, че щастлив е оня, който дигне първ народното знаме и пролее кръв, и че трябва твърдост, кураж, постоянство, че страхът е подлост, гордостта пиянство, че равни сме всички в големия час, той внасяше бодрост в народната свяст. И всякоя възраст, класа, пол, занятие взимаше участие в това предприятие. Богати с парите, сюрмахът с трудът,
момите с иглата, учени с умът, а той, беден, гол, бос, лишен от имотът, за да е полезен, дал си бе животът. Той беше безстрашлив, той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов, да гори, кат Хуса или кат Симона, за правдата свята да мре под Триона. Смъртта бе за него приятел и брат, зашил беше тайно в ръкава си яд. На кръста му вярно оръжие висеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън, обърнал се беше не дух на огън. Думата си цяла лейше в едно слово, понявга чело си мръщеше сурово, и там се четеше и укор, и гняв, и душа упорна, и железен нрав. Той беше невидим, фантом или сянка. Озове се в черква, мерне се в седянка, покаже се, скрий се без знак и без след, навсякъде гонен, всякъде приет. Веднъж в събрание едно много нобрайно, той влезна внезапно, поздрави спокойно. И лепна плесница на един подлец, и излезе тихо из малки градец. Името му беше знак зарад тревога, властта беше вредом невидима, строга. Обсаждаше 20 града изведнъж, да улови тоя демон взедесъщ. От лице му мрачно всички се бояха, селяните прости светец го зовяха, избрани, сдушени в тайни места, слушаха с трепет, зяпнали уста, неговото слово сладко и опасно, и тям на душата ставаше по-ясно. И семето чудно падаше в сърцата, и бързо растеше за жътва богата. Той биде предаден и от един поп. Тоя мръсен червяк, тоя низък роб, то с позор за Бога, той пятно на храма дякона погуби чрез черна измама. То с човек безстиден, с ниско чело, пратен на земята не се знай защо. То с издайник, грозен и Божий служител, който тая титла без срам бе похитил. На кого устата, пълни с яд и злост, изрекоха подло: фанете тогос. На кого ръката не благословия, а издайство сърши и гръм не струшия. И чието име не ще спомена, от страх моята песен да не осквърна. И кого родила една майка луда, който равен в адът има само Юда, фърли в плач и жалост цян народ тогас. И то с човек йо ще живей между нас. Окован и кървав, в тъмница ръгнат, апостолът беше на мъки подвъргнат ужасни. Напразно, пе нямаха власт над таз душа яка. Ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде в мрака той гордо страдание. Смъртта беше близко, но страхът далеч, и той не пошушна предателска реч. И на вси въпроси грозно изпитание, един отгвет даде и едно мълчание. И казваше: аз съм Левски, имена, и никое име той не спомена. Но тиранът, люти да уби духът, една заран Левски осъди на смърт. Царете, тълпата, мръсните тирани, да могат задуши гордото съзнание. Гласът, който вика, мисълта, що грей, истината вечна, що вечно живей. Измислиха всякой по една секира да уморят всичко, дето не умира. Зарад Прометея, стръмната скала, ядат за Сократа с клеветата зла. Синджир за Коломба, кладата за Хуса, кръста на Голгота за кротки Исуса. И по тоя начин
най-грозни конец, в бъдещето става най-сяен венец. Той биде обесен. О, бесило славно, по срам и по блясък ти си с кръста равно. Под теб ние видяхме, уви, да висят много скъпи жертви, и да се тресет и вятърът южни с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, бесило славно! Теб те освети смъртта на героите, свещенно си ти. Ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа. И лъвът, и храбри, и смъртта до днес под тебе, бесило, правеше ни чест. Защото подлецът, шпионът, мръсникът в уния дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест, с позор на чело. И смъртта на тебе, о бесилко свята, бе не срам, а слава нова на земята, и връх, откъдето виждаше духът към безсмъртието по прекия път.